Здравейте, аз съм Весела и днес темата е как да спреш да харесваш някого. След епизода какво е да си влюбен и признаците за това, веднага поискате да разберете какво да направим, ако сме влюбени в някого, обаче чувствата ни не са споделени. Това наистина е доста неприятно. Знаем, че причинява много болка, както на сърцето, така на душата, така и на ума. Затова гледайте, за да разберете. Както си говорихме в епизода за влюбването, когато много харесваме някого, в тялото ни се случват химични процеси. Любовта наистина е пристрастяваща, тъй като именно тогава тялото ни отделя допамин, което е хормонът на удоволствието, пристрастяването и така нататък. Например, когато играем някакви игри, които супер много ни харесват, независимо дали са компютърни или не, ако някой примерно ни хареса снимка в Instagram или Facebook, вече има проучвания, че дори когато нещо такова се случи, пак на теб ти става много приятно и всъщност това води до пристрастяване. Именно поради тази причина е много трудно, когато някой ни каже, ами аз те харесвам, ти да кажеш, ами окей, тогава аз няма да харесвам, повече чао. Просто защото мозъкът ни вече е привикнал към това чувство и не може толкова бързо да се отдели, защото на теб ти си иска още и още и още малко от този човек. И понеже той ни е казал така, ние вместо да го забравим и да се обърнем, почваме да го идеализираме още повече, което прави още по-трудно цялото това отделяне от въпросния човек. Припомняме си всички хубави моменти, които сме имали с него или с нея, де. Какво е казала, какво е направила, или тук как е погледнала, или така. Продължаваме да го следим в Instagram, в Facebook, да гледаме статуси, сторита и прочее. Просто защото мозъкът не ни пуска така лесно. Искаме да си припомним и да си набавим още от това чувство и става все по-трудно и все по-тегаво. Как да преодолеем тези желания, да се справим с раздялата с този човек, въобще дори да не сте били заедно с него или просто да спрем да си мислим за него, гледайте сега. Един от начините, който психолозите препоръчват, е да си направите списък с нещата, които не сте харесвали в него или нея. И така, да речем, всеки път, когато посегнете към телефона си, за да видите неговото ново стори или нейното Instagram, Facebook, просто отваряте този списък на телефона, припомняте си и вместо да се сетите за това колко е било яко, когато сте се разхождали вечерта и не знам си какво си, може да се сетите за пътя, в който сте чакали 20 минути на дъжда. Ако трябва да съм честна, ще вмъкна нещо от себе си. За мен, не знам психолозите какво точно, дали точно така са го описали, но за мен това не работи. Не знам дали и за вас ще проработи. При някои хора работи, имам приятелки, които наистина си правят такива списъци, много успешно им се получава, даже им завиждам. За мен това е малко странно, но ако решите да го използвате... Друго важно нещо, което трябва да се опитаме да направим е... да спрем да си задаваме въпроси от сорта на защо. Защо стана така? Защо не избра мен? Защо предпочете нея? Къде сбърках? Въобще защо така се е случило всичко и да търсите някаква причина. Принципно ви разбирам и аз също правя така. Обаче мозъкът ни наистина така е програмиран. Когато има проблем, търси решение. Само че всичките тези въпроси правят цялото това отделяне от човека и спиране на мисълта за него още по-трудно, вместо да си кажем, добре, стига да го изстрадаме и вече спокойно да продължим нататък. Психолозите са категорични, че всяка снимка, която си припомняме, всеки преглед на неговата страница, някое съобщение, картинка или въобще всякакъв такъв спомен, който сами нарочно си набавяме или примерно да чуем някаква обща песен, която сме имали, само захранва болката, а реално не помага за това да се продължи напред. Колкото и всъщност да търсим причините и обясненията, защо не стана, как стана и така нататък, дори отсреща човекът да ни даде най-смисления отговор защо нещата не са се получили, често дори това не върши работа, защото от теб просто си те боли и това е. Затова трябва да приемем фактите, да си дадем малко време да го изстрадаме, а не директно да продължаваме нататък към нов човек или каквото и да е. И чак тогава вече да дадем крачка напред и да си продължим, защото майка му стара е крачка напред! Стъпка напред! Общо взето, това, което не ни убива, ни прави по-силни. Не ми е приятна тая мисъл, но
е факт. Всяка раздяла и всяко разбито сърце в крайна сметка ни помага по-добре да разберем собствените си чувства, чувствата на другите и трупаме опит и знания за следващите си връзки. Както казахме по-рано, мозъкът ни се е захранвал с различни хормони, които всъщност ни пречат да пуснем въпросния човек. Затова, за да спре тук да се случва цялото това нещо, е хубаво да дадем на мозъка ни друга храна за размисъл. Като например, знам колко е неприятно, когато те канят на рожден ден, теб сърцето ти е разбито, въобще не ти се ходи там, въобще не искаш да виждаш никакви хора и така нататък, но винаги е окей да излезеш с приятели, да правиш неща, които ти харесват, да спортуваш, защото това също носи друг вид тонус и настроение, и да заместваш всички тези мисли с други, които ще ти носят някаква радост. Ще видите, че всъщност колкото и да не ви се вярва, наистина времето лекува болката и си е вярно от всякъде това, че е далеч от очите, далеч от сърцето. Може да са някакви клишета, но в крайна сметка наистина е така, затова пален напред към следващото гадже. Добре, в коментарите под видеото може да ни напишете вашата история, да ни разкажете нещо, да ни попитате, а пък в линка към нашето видеото отстрани може да видите въпроси, които пък ние имаме към вас. Затова ще сме ви много благодарни, ако го попълните, защото така наистина много ще ни помогнете. Благодарим ви! Може да ни последвате на нашата страница в Instagram, която е love.guide, да четете повече подробности по други теми на нашия сайт loveguide.bg и да ни пишете в нашата страница в Facebook. Чао и до следващия път!